Гони, лази, лази, майка ти! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Тъй като предният път бяхте изключително добри и видеото събра близо 3000 лайка, получавате още един епизод на играта. Разбира се, ако искате още на нея, щупете лайк бутона, за да видя, че ви харесва. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, билетите за фен срещата и финалната битка на FIVACOM Game On вече са в наличност. Така че, ако се интересувате, линк ще можете да откриете долу в описанието. Също така, тази вечер, ако се прибера от София преди 10, ще има лайв, на който ще гледаме Big Brother. А линк към него ще откриете долу в описанието. И сега ви пожелавам приятно гледане. Аз до сега не съм записвал картина. Браво, бе, бака. Супер. Любимото ми. Да оплескам нещо преди да съм започнал дори. Но си фъкъпнал. Забравих да си пусна картина на видеото. Така, казва се Кери Картер. Трябва да издуха... Духа? Да. Еми, Сашко, ние нямаме свещи, ама ние с монстъра не мисля, че ще откажем. А, добре. Измъкна се. Измъкна се. Дух, ела да духаш, къде си? Пусни лампи. Пусни ток. Такова бе. Има таро карти. Не, таро карти не. Отворени врати. Мазето съм, не виждам генератора. То не е генератор, то е друго. Брат, с тази къща има много бани, бе. Тия хора са много богати. Кажете, ако на мен не е коста. Знаеш, че не съм фасмофобия, че. Нормалната мерхи. Да, бе, не си, затова преди това бяхме много високи нива. Някакво ми кричи, ще се чуват някакви работи от тебе. Охо. Сашко, намерих нови сандалки, искаш ли ги? Що бе? Знаеш какви са яки? Мале, кой издава тия психопати? Аз си намерих къде ще се крия. Здравей, мамин сладък. Тук отваряни. Върляни работи. Време е да чуете седма симфония на Бетовен. Да. Еми, няма тука. Може би леко в коридора мърда EMF, ама съвсем до... До единичката. Добър ден. А! Тука нямаше ли нещо? Пари заради концерта. Някъде май мръдна EMF, ама... Той долу мърдаше EMF. Чакай да видя за други работи. Евентуално... Орбове... Или нещо по-интересно. Бобита ли? Няма бобита. Сега ще огледам. Да, всичко съм обиколил, но... Ще обиколя и с мъртвата камера, която имам. От левчето. Поред мен духът може да е в пазето. Може. В хола също има признаци. Арокарти? Чакай малко. Горе няма нищо на камера. Остана, бе. Ама на Макси. И как на Макса ми не ме чуваш, бе? Ами иди, ти чувстваш по това радио, нищо не се чува. Его, откъде е поставил картина то? Голсторбове, голсторбове! Голсторбове, голсторбове в кенефа! Какво се е срал това, бе? Така. Тука. Чакай, май имам температури. Или беше... EMF-а мърда, да, тука EMF-а мърда. Да, хванахме го! Хванахме го! Секнахме човека. Видяхте чинията. Така... Какво беше, бе? Голсторбове. След което инспектора идва на проверка с UV светлината.
гласуваме ли за СДС? А, има и пръстови отпечатъци! Има пръсто! Вхвърля! А, нападна ме, лошко човек! Помощ! Гони, лази, лази, майка ти! Мама ти, шаша, ма, монстъре! Айде! Той се спомина! Добре. Има и Ultraviolet. Банши Хамту или Обакен. Банши. Някога пищи. Обакето. Рядко оставя следи. Добър ден. Да, чакай малко. Имаме хамтото. Въпросът ми от банята ли почва да гони? А, не, започна от кухнята да гони. Чакай добре, малко. Не знам къде да сложите тратката. Добре, ама... Тот, монстър е тетратка, няма как да има, няма как да има тетратка. Добре, тогава е това. Ще има температури. Температури, EMF или DOT прожектор ще има. Едно от тия. Така че дай да му хвърлим кръст. А, вземи... Влизай да му хвърлиш ти кръст сам. Първо. Почти, чакай, да. Колко ми е EMF-а? О, ще пия хапчета. Стой малко, сироп за кашлица. А, цок, цок, цок. Не ти трябва, просто отиваш хвърляш бързо и си точен. Да, да, ма... Мале това колко... А, вдига, вдига, вдига. Дига лека по лека. Искам да видя колко ще вдигне. Той много бързо започва да ти гони. Е, падна ли санитито? Нормално. Маля, ако видиш снимката ми на Сашко... Я? Фотос. Е, лад, то няма снимка, пише Dead Body. Сериозно ли не виждаш? Да, няма. Е, още не се оправи този проблем. Не знам. Много гадно. Добре. Абе, я изпи направо ти и тия двете да влезем двамата човек. Да може повече неща да интеракне. Маре пи! Взимай домашната ракия. Е, тук бе, ракията. Това е кибрид бе, пич. Отляво бе, не го ли виждаш? Изчакай. Нека ти се вдигне и пи другата. Смайл. Чакай бе, не ти се е вдигнал още. Вихко ми прави фотоапарат. Вземи кръста, вземи кръста. Така. Е да го хвърля. Последно. Още малко. А, кухнята. Ами, да. Можеш ли да вземеш е това, ювето? А, не. Не, това е тука писалката за доца. Да взема писалката, значи. Е това горе. Да. Айде, то повече знам няма да се вдигне. Давай. Така. Хвърляй кръста бързо. Айде. Я да видим термометъра. Камерата на сам. Дай писалката! Така. Аре. Натам. Сашко, какво хвърля чини, бе, брат? Ах ти лудя. 5 градуса е. Ооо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 о Обакен. Еми, какво да се чупим? Чакай, как обаке бе, чакай. Кво как? Нали фризинг температури и EMF? Голсторбове? Ultraviolet и EMF? Ама на мен не ми излиза нищо, значи... А, чакай, нали фризинг температури каза? Не бе, не съм казвал! Сашкото нещо поводе. Хвърля ни снимки. Отвърля же, тази снимка няма да я видиш повече никога. Еми добре, ай си ходим, бързи бяхме с тоя. Не искаш ли да влезем да го штракнем малко така? А, колко ми сме изпълнили? А, дай да му сложим това да дукне свеща. Айде. А, и... да духа иска, добре. Да. А...
Това другото не вярвам да можем. Това не мога да направим другото. Да, по-добре не. Али пък можем всъщност. Аз си хвърлих фенера, брат. Аре, Дашко, тя виж ми е чините. Как се сменяха предметите, бе? Айто го. А, с крочето си ги смени. Защо не ми дава да запара това? Айто, бе. Как ми ушациите. Духай. Да, бе, брат. Няма фризинг. Ела да излезем, ела да излезем. Така. Добре да го издуха тук навън. Но той може да си е сменил и стаята между другото. Знаеш тази работа. Я пусни на това да гледаме. Може да си е сменил и стаята. Ти не си сложил свеща на място да се вижда. Е. Отбеляза мисията, отбеляза мисията. Духнало е. А, хайде. Хайде да тръгваме. Easy peasy lemon squeezy. На първи път съм жив. Джери Картер, бъстет. Давай ми парите. Добре. Easy peasy, easy peasy. И по три. Сега доста XP ще даде и кинти. Yes. Мале, гери, гери, какво става? Аз съм богат. Милионерче. Бум. Опа, леве лъпнахме. Let's go. Добре, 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 добре. Сашко! Що ти тъй умря, бе? Що тъй залиташе? Що монстъра ми затвори вратата? Що тъй залиташе? Тя не се затваряше вратата, вътре имаше... Да бе, багаж, хитча, не можеше да се влезе. Затвори ме вратата. Не можеше да се влезе, аз се закрих просто с вратичката. Нямаш как да влязава. Много просто, много просто. Айде бе, инфлуенсъри, какво направихте? Тебе чакаме бе, проклетник! Мале! Мале, че е за ухав тоя нашия... Русел Декстър! Доста добро ме бих казал. Русел Декстър? Да. Уитнес... Да си измъкне и... Крусификса. Окей. Нямам айде, бетон. Джоре! Тръгвай! Сашко, що ходиш настрани? Към... Пуснете тока! Аз се качвам на вторият етаж. Аз няма да пускам никакъв ток. Ще пуснеш тока. Да не ти спре... Бухнята има някакъв палавник. Палавник? Какъв палавник, бе? Малко си играеш и МФ-а така. Аааа! Добре. Тука няма нищо. Тука намерих удобен шкаф за криене. Ясно, тока е в гараж. О, мале, как скърцат вратите. Давай, бързо, мале, че се разхълца. Тока, тока! Чакайте, снимайте Уиджа борда. Аз го снимах. Добре. Ами аз почвам с камерата да обикалям. А, тук може да има фризинг температури. В гаража е. Питал го. Кво има в гаража? Да, не, чиси. Има фризинг температури май в гаража. Ага, вземете термометър. Слизам. А, тока пуснете бе, луди бе. Тока, че сарикито заминава. Аз нямам ток. Тока не имаме. Не знам къде е то ток. Тока трябва да е долу в мазято. Ми е отивам. Нямаш в мазето. Аз съм долу. Извинявам. What? Да не е тука. Иначе в гаража е бе. Ето го, ето го! В мазето, главата тя няма в мазето, Сашко. Да, тя е безмозъчна малко. Си безмозъчен, бе. Остана, бе. Чакайте да му фърля една тетрадка да си напише... Остана бе, нещо ми бъгна. Къде е? Тука. Чакайте да му фърля тетрадката. Аз гледам за орбове. Абе как се поставяше тетрадка бе? Сашко помощ. Снимка, с тъве от... или десен бутон нещо. F. Голст орбове! Голст орбове! Голст орбове! Голст орбове! Ей, шуми пара ще трябва да
беше 2 см. Така. Добре. Ирала особено като ми. Изтри последната снимка, 5 пъти повтарям. А то може да се трият снимки вече. Уиджо, интеракшън, кога бе? Айде пак на голсторбовете. Дали няма да е пак същия дух? Нека вземем термометър и да се върнем да видим какво става. Той може би хънтва обаче. Абе, гони ли ви? Може би. Може би гътнаха. Сега ще видим какво се случва. Дам. Някой май примря. Ало! Някой се сгромоляса. Кой пак припука? Мале, той е много хвърлял, бе. Кой ми е взел камерата, бе, луд? Монстъре! Кой съм аз? Пак ли ти оцеля, бе? Паспарту! Дай да му хвърлим кръст, че това нещо е много ядосан. Леле, пич! Точно излязах от вратата и почна да гони. Точно на момента даже ми заби, не може да излязах. Защо? Защо сте взели камерата от там, като я поставих? Кой е взимал, нищо не сме взимали. Напротив. Бягахме за живота си. Идвай, айде. Така. Стой, бе, не се задъхвай. Къде се спамва, Лут? Покажи. Къде? Отивам да снимам трупа на Сашко. Тука някъде, добре, хвърлям. Тя се спомина малко така. Не на грешка, естествено, в смисъл. Некомпетентните овци на духове умират. Как изсипа миличкото Сашко. Още няма фризинг. Аз ще кажа аз кой е некомпетентен. О, от отвъдното чувам духове да те обиждат. Така. Монстър, остави ли тетрадка вътре да пише домашно? Монстър, нямам тетрадка в себе си. Добре, аз ще взема, аз ще взема. Ама... Не, оставил съм, ама Сашко я премести някъде, ама не знам точно къде. Опа. Тетрадка. Дайте да монтираме. Не! Вземи стик пак за такова, за доц. Айде! Давай, айде да влизаме. Давай, че някой изключил камера, камерата. Да, аз съм взел. Някой ми е преместил камерата. Ашко ми е пъпнела на моя екран и е умрява в тавана и не мога да я снимам като хората. Аз ще я видя. Таванен змей. Анален змей, какво? Какво каза? Абе, що? Каза анален змей. Не. Ай, ти верно ли умря, бе? Мале, Пикачу с двата крака. Бия и това, взимам още един кръст, защото първият не помогна, което значи, че най-вероятно има нещо гнило. Сега ще накарам двете духчета да сапортват. Така. Само голстърбове. Добре, 95. Време е да влизам бавно. Без да тичам, че ако ми се наложи да бягам, до вторият етаж си е доста път. Монстърът се гътна точно и тука. Не знам що се скри точно в този шкаф, ама... То дори не е било шкаф. Така. Да разгледаме какво се случва тук. Хвърлям това тук. Термометъра.
Я да видим. Няма фризинг. Нека отбележим това. Камерата ми трябва. Мале, дано само не си смени локацията, че... Знаете на професионал какви работи се случват. Това взимам. Слагам тук. Опа. Ето... Така... Надявам се... А! Добре, тука ми хвърлиха. Еми добре, аз... Май време да излизам от тази стая. Да се надявам, че той не я е сменил, защото ще ме изненада много неприятно. Така. Отивам да погледам Малком. Ау! Той не е мръднал през това време. Така. Стоим и гледаме. Имам много голяма... Кво стара, кой ми закри това, ей! Тролери мръсни! Мале! На мене много ми намирисва, че си е сменил стаята, обаче. Ама много. 3 hours later. Добре, за момента няма да отбелязвам нищо. Значи Ghost Riding нямаме, Freezing нямаме. Ще се опитам да говоря с него. Има някакъв минимален шанс за EMF. Но сега ще видим. Така, влизам и правя опит за връзка с духчето. Декстър, how old are you? Are you here? Ми, не. Маняка не отговаря. За сега ще го отбележа като Хикс. Райджу Баке Банши. Добре, ще взема камерата на Сашко, която доколкото чух умрява в тази част на къщата. What the fuck? А! What the fuck? Тя е умряла на закачалката! Бах ти лудата, чай да я снимам! А, не! Е, това е топ снимка, брат! Добре, това ми хареса. Умряла е на закачалката, буквално е умряла права. Сега не знам с EMF-а ли да обикалям... Да видим... Ще мръдне ли някъде. Ох бе! Тос... Който ми го хвърли да изсъхна, изкарам и ангелите. EMF... Ще мръднеш ли малко? Доста застояло положение, бих казал. Духчето не иска да интерактва с мен. Срамежливо е явно. Не виждам евентуална смяна на локация. Какво ми ги хвърляте тия работи, бе? Поне бъдете полезни, като сте умрели. Като бяхте живи също не бяхте много полезни, амаха. Я да видим в тази част. Тук има спот за криене. Добре. Този килер няма. Тази баня има нещо. Какво е това? Още един EMF. Прачи тия 90 000 EMF са такова ли? Айде бе, лут! Направи нещо! Няма пълен застой, е маняка. А! Събори камерата! Това значи ли, че... Сега не виждам Ghost Orb-ове. Добре. Знаете ли какво си мисля аз? Да се върна до колата за последна ракийка. И... Да, определено ще ми трябва. Санитито ми е доста ниско. Имам много голяма вероятност да умра. Преди да го открия.
Ама... Мисля си, че може да е слязал долу с мазето. Никакви признаци не прави лудия. Така. Слизам надолу. Абе, стига сте ми пречили, бе, разсейвате ме. Коуст? Добре, ще си пусна. Мале, нещо мръдна. Така, тока е пуснат. Тук това отваря ли се? God damn. Мале, само дано не е на горният етаж. Абе, търсете го и вие из къщата, бе. Няма нищо. Мале, аз започвам да се опасявам и за другите работи. Знаете ли какво обаче не съм взел? Ултравайолета. Едно от любимите ми неща. Аз имам чувство, че може да е същия като преди. Нещо такова ми намирисва. Не, пълен застой. Добре. Това много ще ми помогне. И следващото нещо, което ще пробваме, да видя дали пищи в микрофона. Да видим за отпечатъци. Монстъра най-вероятно си е затворил врат. Изгоря кръста. Изгоря кръста. Няма и отпечатъци. Бута неща. Чакайте. Чук, че бута неща. Активизирай колата. Пак е съборил камерата. И то остава Райджо. Като я да видим какво прави той. Той смущава електронните работи, когато атакува. И когато има ток, се движи по-бързо заради него. И стават по-агресивни, когато има повече ток. Ми има лой къде е той, между другото. Сега ще видим. И трябва да има EMF също, петичка. Добре. Действаме. Това значи, че трябва да му спрем тока. Ето така. Кръста там е изгорял. Хвърлям го пак тук и излизам да видя какво се случва навън. Ой, другия кръст изгоря! God damn! Добре! Между другото, знам един трик за хващане на EMF-а. Но до сега май не го е направил. Оп! Също направи го. Да, има EMF 5 най-вероятно. От 0 до 5 и обратно. Пак е съборил камерата, лудя! Стига, бе! А тя просто по-скоро не е била включена! Рисковано връщане правя. Да видим дали няма да ми изиграе шега. Пускам и МФ-а за всеки случай. Ох, бе! Стига, ме стряскахте! Тя камерата е паднала. Аз не знам къде е камерата. Това е друга камера. Аз я оставих при Сашкото. Или тук има друга камера. Не. Опа, идва. Май съм мъртъв.
Мале, не знам къде си оставих видеокамерата. Я да изляза, може и да съм я хвърлил. Ей тук отпред, ето я бе. Добре, отивам. Чайте да изгасим тока. Аз мога да виждам през камерата. Така. И... как се слагаше бе? Ето. Почвам да бегам. Маре, този ми усложни живота! Така, излязох. Но за IMF-а съм почти сигурен. Така, да видим само DOTS прожектора, какво става. Чакаме. Айде пак за последен път ще проверя дали има ултравайолет. Ако няма и няма температури, предлагам да отбележим Райджо духчета мой. Сладки, мъртви. Той пък как влезе точно до тука? Никакви следи. А! Има! Има отпечатъци, what? Е, това промени тотално нещата. Има отпечатъци. Не пише, няма фризинг, обаке или банши. Ама има и IMF-5. Значи най-вероятно е този. Да, аз отбелязвам обаке. Така, отново. Същия сладур. Айде да се махаме от тука. Доста малко мисии изпълних, ама... да видим. Надявам се онзи трик все още да работи. Който между другото знам от вас. Да бе, ето го! Излезе мизерника! Let's go! Мале, кешовица, кешовица. Такова? Още един левел нагоре. До сега 2 от 2 и 2 пъти обаче. Какъв е шанса, не знам. Много мраз да ми се падат едни и същи духове, знаеш ли? Не, то пак хубавото е, че трудно се разбират някакво. Да, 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 то беше бая тегъв. Да, да, да. Някой път лесно, друг път трудно. Добре, мишките поне са готини. Аз не ги видях, но да. Ами едното е свеж, другото е крусафикс и едното... Гей, как провери за електричеството? Чудве. Мизерник. Добре, ей, трябваше да проверим къде е това за тока предварително, брат. Не сега да го търсим 3 часа. Ох. На тази карта може да е само на 3 места, така че спокоен. Я да проверим. Не, вероятно е зад кухнята на първи етаж. Не, не, няма го, няма. Не е зад кухнята на първи етаж. А, аз го намерих, при мен е на втори етаж. Добре, пускай. Пускай. Заключено е, не мога го отворя. А! Тук има дъх в кухнята! Как е едно? В кухнята имаше дъх. Добре, бе. Васине, а чакай, отвори си аз. Пуснах тока, има ток. 10 градуса е, бе. Ми не знам, стори ми се чума дъх. Дайте да повъртим сметки на то. Ето бе, ето бе, има дъх тука, в тая. Гостърво е, гостърво е, пак. Значи и тука? Да, а на първият етаж, точно до входа, ето тук има гостърво е към масата. Отново. Добре, аз ще мъкна работи. То тук беше и куста между другото. Така ли?
Чудесно. Добре. И аз ще докарам. Ашко куш полвачката. Ама то и в коридора има гол, такова задък между другото. Дай ще взема това. Писалка. Кръсификс. Добре. Книга взели бе, Сашко? Аз е книга. Добре. Happy birthday to you. Честит рожден ден. Кратък. Така. Така цивилизовано на масата. Пиши е. Да покажеш, че си грамотен. Майка ти. На земята я слагам. Отдохна ли свещичката? Отдохна ли? Ако е дигнал телефона. А, мърда! Колко е? Няма пет. Две е мефа, добре. Отивам да гледам за доц. Изгасете лампата, за да гледам за доц. Чули сега, ще гаси лампата да гледам за доц. Гаси тока, гаси, че си лягам. Така, да видим. Абе, светите. Много светите. Чакай. Там е все още, доц, това Ghost Orb седи отгоре, точно над книгата. Да видим дали ще мине. Аз чувам да говоря с него. Говори, кажи, че си женско и силно ще хареса. Да, то мъжко ли е или женско? Ми, Еди се казва, не знам. Ама пак светиш, този гаден фенер. Кръст сложихте ли? Не. Абе, я виж и за температурата между другото. Ей сега чак. Абе, кажи докато още си жива. Чакай малко бе. Айде бе, Сашенце. А, обърна камерата! Я оправи! Тя на земята ли? Да! А така, обърни я наобратно. Мале, кой нека дърник борави с нея? А, добре. Абе, нещо картината се размазва, да не ви гони случайно. Не, аз си излязах. Добре. Абе, аз къде оставих спирит бокса? Монстър е, че ли го взе? Не. Какво ми е спирит бокса ти? Ти си умирай с него. В камиона си е. Той, кога отиде там, бе? Добре. А! Мина! Видях го на доца! На земята е, лази! Значи, какво имаме се за сега? Квазимодо имаме. Лазеща буба е. Ама какво имаме? Доци и това. Доци и Ghost. Да. И доста неща ни остават. Ако манем... Някой да вземе от трава. Ако махнем това... Аз съм го взел. Хвърля предмети! А, кой хвърляше? Чакай. Ваншто, какво прави? Как да видя? Полтъргайста хвърля, викаш. Я да видим. Къде е полтъргайста? Multiple objects. Аз видях само един. Гони! Гони пред тебе! Пред тебе! На евенте! Сяпа седи прав, снимай го! What the fuck? Сашко, снима ли изобщо? Interaction. Не знам, отчем да видя. А, да, вижда се. Вижда се и тука. Абе, права е също, си справи се на два крака, пася. А, иде, подгони. Пак е права, въгъла. А, е вент, не гони. Да, видях, че беше вент. Два пъти е вент. Влизай, Сашко, влизай. Я, чакай да пия. Дайте да хвърлим такова. Кръстове.
съм ги хвърлила едва. А, добре, добре, тя ги е хвърлила, тя ги е хвърлила. Да му сложим с очица или нямаме мисия за сол? Не, нямаме мисия за сол. Е, сега малко ми се дигне сенчето, ще отива да говоря пак с нея. Или някой от вас, ако иска да се пробва да говори с нея. А, ама дайте, погледнете пак за температурата за всеки случай, да говорим. Аре, монстъра е. Сашко, стой ти отвън, ако не си пила ракия. Така. Тука не вярвам да има отпечатъци някъде. То не излиза от стаята, лудия. Аз ще премести един кръст. А, има отпечатък, има отпечатък, има отпечатък, има отпечатък. Бата, аз ви го открих, банши. Еми, давайте да минем мисите. Давайте да минем мисите. Ма само едната мода да я минем и то е лесно. Просто с кръст трябва да го спрем, да не е никога, няма другата. Аааа, какъв ни е специалният предмет за мапа? Не знам, аз не съм намерила. Еми, айде да намерим. Добре. Така, ще взема тия работи. Означава специален мат, какво казвам. Еми, може да има Ouija board, може да има огледало. Огледало никога не съм виждал. Опърстолявам огледалото. Огледалото бе, дето му влиза през очите, бе, Луд. Как че не си виждал? Как бе, нали Сашко е влизала да му гледа в коя стая е? Счупено огледало, мръсна туалетна. Може, може, що да няма. Може ли да е зайче? Монстър има бира, заповядай! Ама чакай, какво може да се реши във огледало или Ouija board? Ръка! Пе! Евен, ти гледаш някой умира. Мале, what? Не знам къде може да е. Та хел. Ах ти гадня ма, братче. В принцип не е задължително да е майта. Ама... Дали бе? Не, отколко. Еми майни. Кръста изгоря, кръста изгоря, май. Аз снимах една допълнителна интеракция. И ми отвори вратата. Изгоря ли кръста? Не. А проверявам, отидах в камиона, още не е изгорял кръста. Влизаме обратно, значи. Така ясно. Тук е място за криене. Ох, бах ти лудия, брат. А, е, тука има доста стаи, които не сме проверили, бе. Мале, гадния фармхаус, брат, братва. Много го мразя тоя мап, бе. Сашко, къде си разпространила кръстовете? До прозорците от едната страна и от другата страна. От едната страна, от другата страна. Ето го! В другата стая, в другата стая! Пред мене! Снима го, снима го! Гони ли или интерактор? Не. Само се спауна. И двете снимки не стават, траги стрим. Изтрийте снимките там, гласувайте, да ги изтрим. Абе, гонаше ли досия? Гонаше ли досия? Не гони. Поправите, шо мълчите всички. Защото нещо се разпищя тука. Аз мислям, че гони. Абе, ама аз точно на спаун пойта му, не прави нищо. Ама той се спауна на другата стая ся. Навънка за вънка? Нищо, аз съм до нея, аз бях в тъмното, където имаше евент. Верно ли навънка за вънка? Трябва да преместим кръстовете, може би тим да поръчим. Единя кръст го преместете в другата стая, да. Е да видя дали се активира кръст. Преди това. Не. Трябва да го преместим, наистина.
Добре, аз ще преместя един кръст. Той къде е, бе, брат? Тук няма кръст! Има кисели краставички. Обичам кисели краставички. И аз за това се чудя, защото сега търсих кръстове и няма никъде. Сашко, къде си ги сложил, ама си ги преместиш сама? Йо, добре, идвам. Ей, ця. Аре, бе, брат, бах... Бах ти скучното банши. Няма добри. Той си ти! Дух си ти! Кажи ми... Влад, той верно не се вижда, взех го. Тик! Свири, свири, да. Къде се спауна точно? За евента точно пред на килимчето, ама... Не бе, Сашко, не го мърда и другия, бе, лут! Айде, сега си брал лайката. Аз се разбрах, че някога мръсна, бе. Той гони, ама той се тръгна на горния етаж. Той се качи нагоре, брат! Аз седя и го гледам и той се катери, мене ме подмина като пътен знак. Слиза! Ало? Да. Гоня ли? Мисля, че сме готови. Мисля, че изпълних мисията. Аз ще го гоня. А, не, аз го... Аз го смъджнах, аз го смъджнах. Аз разбрах, че си сменил стаята и ми каза, че я преместя кръста и я. Еми сега може би сме минали мисията с мъджа, ама не и с кръст там. Как така не съм го, бе, брат? Фърлих му го в лицето и той спря! Оф, направо... Не знам, ти си играл. Добре, аре пак! Давайте, ай пак! Сменила ли си стаята или... Не, в кухнята е! Яде му се, гладане! Хвърли кръста в кухнята. Това е бутон, се запалваше с мъчстика. С десен. Аре да викаме. Дама, ляв пика, десен. Появи се. Дама, пика, появи се. Лъкни! Рак, цак, такратак. Чикер, дикер, дикер, дак. Чикер, дик. Мале, тия фенери са толкова слаби. Да, да, говори ми, брат. Аз виждам, между другото, по-силно твоя фенер, отколкото моя. И... И аз така. При твоя. Дали ще изгуби кръста обаче? Ето ти светлина! Къде бе? В стената? Къде застана тука? А, да, това е... А, ост... Ей, what? Как така работи тока като той го спря? Не го е спирал, очевидно. Е... Изгасил си лампата просто. Изгоря кръста! Кръста изгоря, айде! Добре, смъджваме и сме ние. А, чакай. Няма прейте камерата, бе. Чакай, бе, чакай, бе, няма. Изгоря кръста, изгоря. Чакаме само да го смъджнем. Така. Ей, някъде... Малко тоше. Кой звънят ми по вайбера, баш сяли, бе, брат? Сега ще умра от духа заради вайбера. Тън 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 тън. Добре, спряха. А не. Динги би. Брат, не ми се умира заради това, че някой ми звъни. Ухирай ги. Аре влез, бе, мъж! Кво ме заряза тука? Е бе, бавам те, че те гони. Къде си? Ето я. Смъжнах. Трябва ли да гони? Добре, готови сме, нали? Да, направих те. Браво, бе! Идвам, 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 чакай. Мале, въртяха колегото, човек! Що не дойде с мене, бе, бълък, имах два смъчстика. Абе, пиче, знам, бе, защото си скрих се за текви кашони и после въртях по колегото три пъти, докато... Айде, професионале, let's go. Easy peasy, lemon squeezy. И сега гледаш, не, банши, брат. Ще поудея. Така.
Опа, клинците в сака. Айде, вече имам по-яки флашлайтове. Мале, мале. А така, много кеш, мали по 1100, 1200 почти. Ще купуваме видеокарта. 1270, да. Доста нагърмях. Изи. Вече имаме бетър. Супер, супер, супер. Ей, не мога да повярвам, че днес не бъгна нито един път нещо с духовете. Уау, това не се е случвало от изключително много време, а именно да оцелея и трите игри и да позная кои са духовете. Сега, знам, че имам доста опит, но не цъкам играта толкова сериозно, така че определено беше изненадващо за мен. Надявам се да сте се забавлявали и епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.